Здравейте! Без значение къде се намирате по света, достигането до Ата дентален център е много лесно. Можете да се свържете с нас само с едно кликване. Можете да получите информация от нашите центрове в Белгия, Германия и Австрия. В допълнение към трансферните услуги за нашите пациенти, ние предлагаме удобни възможности за настаняване в нашите къщи, за гости, разположени в рамките на нашата организация и много близо до нашия център. Ата дентален център е център за орално и дентално здраве, създаден в Истанбул през 1999 година. Обръщаме специално внимание на обслужването на нашите пациенти на техните родни езици. В нашия център за орално и дентално здраве предоставяме на пациентите информация за дентални лечения на всеки етап с нашия опитен екип. С процедури за цифрово сканиране и компютърно подпомагани системи, ние позволяваме по-прецизни и много по-удобни отпечатъци с нашето най-съвременно оборудване. С нашите опитни и приятелски настроени лекари, ние се стремим да отговорим на нуждите на нашите пациенти по най-точния и подходящ начин. Предоставяме професионални услуги за лечение на нашите пациенти с нашия специализиран дентален персонал и най-новото технологично оборудване. В необходими случаи извършваме челюстна хирургия и имплантологични приложения с щателна грижа в нашата напълно оборудвана операционна зала под наблюдението на нашия анестезиолог. Системите CAD/CAM в нашия център ускоряват производствения процес, което ни позволява да завършим леченията за кратко време. Използваме най-висококачествените марки. Всички процеси в нашия център се управляват под един покрив. При дизайна на усмивката и естетичните дентални лечения, ние отговаряме на всички очаквания на нашите пациенти по здравословен начин. С нашия 25 годишен опит, нашата единствена цел е да видим здрава и искрена усмивка на лицата на нашите пациенти и да направим тази усмивка постоянна,